интерес на истината, леко ми е притеснено, защото очакваме да сме на по-напреднала фаза. Знаете, че състезанието започва след броени дни, но се надявам строителите да се справят с ситуацията, защото форма, на която ще посрещнем гимнастици от много държави, изключително важен, не може да допуснем провал. И категорично. За втория етап на залата успяхме да се споразумеем за строеж на залата, успяхме да се споразумеем с федерацията да поволи бъл първия матч да бъде отложен, така че там има повече време да се пуснат всичките трибуни, но сроковете наистина са много кратки и дано да успеят да се справят с това. За спорта вас?